Започнах. Георги, започнах. Тук съм. Добре, и аз съм тук и снимам. Здравейте на всички, аз съм Гоше, а с мен Дани, Даниела Янева. Да, може да не ми кажеш името, ма... Еми как се пишеш в играта, живи? Чакай, давай от начало сега. 3, 2, 1. Здравейте на всички, аз съм Гоше, тук с мене Даниела Янева и ще играем Hearthstone. Нали, Дани? Да. Сега ще играем един срещу друг. Ние сме нове на играта. Аз съм нуб, той е добър. Но ще... Да, Данито. Така, Георги нищо не се разбира, гласа ти се чува ужасно, защото заради тъпия скайп. Ще взема. Започваме. Да те видим. Ами добре, мисля, че ще махна тази карта. Не, какво ще ми дадат? Така ми харесват. Да те видим. Добре, кой първи? Сега ще се го... Георги, мисля, че ти си първи. Морете, така, ами хубаво, значи. Ще направим така. Защото предишния път нищо не направих. Не. Ние може би трябваше първо да обясним на хората как се играе. Не че аз знам да има. Ама си научила основното. Това тук е кръвта на хората, той червеното тук е кръвта, той нещо уби по 2 демидж, аз имам 27 кръв, той има 26. И сега карта прави различно нещо. Тук трябва... Няма да умирам. Томранарам. Малко не ми харесват скинович в играта, ама... Браво, гледах игра и не си я показах на Данито и тя си я свали. Тоест преди малко. Да, и той изучава. И в момента не знам какво правя, дори не... Аз не мога да играя. Просто аз съм на 19 кръв вече. Ето той ми пуска поредната огнена топка. Защо, Георги, защо? Няма оставаш да снимам един хубав клип. Георги, ти смяташ да правиш нещо друго? Лъзай. Тиши! Опа! Винаги забравя, че е той. Що сме големи шматки. И сега просто ще сложим това. С това ще ударим демидж. И ето и ще направим. Не! Поемай.
Аз се сещам как отново ще умра. Аз ме учите. Ти ли си? Да, аз съм. Да! Yes! Да! Браво, победа. Първата ми победа над него. Нищо, че той ме победи 4 поредни пъти. Това ще бъде всичко за днешния клип. Ако ви харесва клипа, натиснете лайк, не забравяйте да коментирате и ще се видим в следващия клип. Чао!